Жертвата е неизвестна от почти 17 години. Цялото й тяло е в тази малка кутия. Защо не знаем кои са? Налага се да проверим стотици роднини. Трябва ни още ДНК. Тогава ще установим самоличността й. Някой на този свят е убил сестра ми. Трябва да я прибера у дома. Имената на мъртвите. В неделя от 21 часа по National Geographic. В задния двор сме. Тук са приготвили фентанила. Това, което ще ви покажем, снимате ли? Е екстремно. С картела ли сте? Затворили са те докато родиш? Всеки момент ще настъпи инцидент. Щом разбереш какво се случва, откриваш злото. Трафиканти с Мариана Ван Зелер в неделя от 22 часа по National Geographic. Те са жертвали живота си, за да изпълнят мисията си. Тези кораби са минали през ада. Виждаме го за пръв път след потъването му през 42-а. Изведнъж избухна огромен взрив. Много съм горд, че съм бил там. Изгубени кораби от Втората световна война. Тази вечер от 21 часа по National Geographic.